Здравейте, аз се казвам Ангел Червенков, това са моите 11. Ангел Червенков е бивш български футболист, национална България и треньор. Играл е в Тунджа Ямбол, Армеец София, ЦСКА, Локо Горна Оряховица, Етър и Монтана. Като треньор е водил Черно море, бил е старши треньор в Литекс, помощник треньор в ЦСКА и много други. В чужбина е водил литовския Каунас, шотландския Харц и украинските Севастопол, Арсенал Киев и Одеса и още много други. Като футболист е ставал шампион на България два пъти с ЦСКА и Етър. Носител е на Купата на България три пъти, както и два пъти е печелил Купата на Съветската армия. Като треньор е ставал два пъти шампион на България, веднъж с ЦСКА и веднъж с Литекс. Носител е и на Купата на България, както и Суперкупата през 2007 година. Бил е и шампион на Литва. Моите 11, които препоръчвам за европейските първенства, това са следните. На вратата поставям Мануел Нойер, един страж, който е вратар на Байер Мюнхен и национален отбор на Германия. Един изключително авторитетен, сигурен, надежден, разнообразен вратар, който участва и в изграждането на атаките, лидер на своя отбор, човек, който печели и световната титла, една фигура, която заслужава много сериозно внимание. Като десен защитник давам доверие на Джошуа Кимих. Изключителен поливалентен футболист, може да играе както като десен защитник, така и в средата на терена като дефензивен халф. Човек, който много добре се защитава, контрол върху топката, изключителна ефективност във владението на топката и изграждането на атаките. Много полезен за своите отбори, където е и играл. Както в Байер Мюнхен, така и в националния отбор на Германия. Като ляв защитник гласувам доверие на Джорди Алба, един изключителен защитник от Барселона и испанския национален отбор, който много умело се включва в атаките, бърз, техничен, повратлив, изключително добър защитник, както и много полезен в завършваща фаза на атаката на своите отбори. Като централен защитник отново бих поставил един испанец, Серхио Рамос, футболист на Реал Мадрид и на испански национален отбор. Надежден, здрав, мощен лидер в испански национален отбор. Човек, който се включва в атаките на своя отбор, завършва много често и с гол. Той е един от най-сериозните фигури в световния футбол и европейски футбол, разбира се, в последните години. До него бих поставил Бонучи. Много стабилен в защита, прецизен, премерен, изключително ефективен в своите действия. Много често, също като своя съотборник Рамос, се включва в атаките на своя отбор, бележи често и голове, но най-вече организаторските му качества в защита са блестящи. Пред тях, като опорни халфове, един от хората, които са направили най-стабилно впечатление през последните години, това е Серхио Бускетс. Отново испанец, човек, който е предмостието на защитата, разпределя много умело играта, изключително техничен, повратлив човек, който прави баланс в отбора на Испания, много умело може да задържа топката и да провежда атаките на своя отбор. Също много силен в отнемането на топката, така че това е един от най-качествените опорни полузащитници в света в последните години. До него бих поставил Тони Кроус, играч, който е минал през няколко отбора, в последно време играе и защитава цветовете на Реал Мадрид и, разбира се, германския национален отбор. Много добре вижда играта, изключително контрол върху топката, поглед върху играта, може да провежда както атаки с къси пасове, така и да извежда своите съотборници с дълъг пас.
човек, който е изключително надежден и ефективен в своите действия. Не са рядко случаите, в които той бележи и от преки свободни удари важни голове за своя отбор. Пред тях бих поставил една легенда на европейския и световния футбол, Зинедин Зидан, човек, за който каквото и да кажем ще е малко, изключителен виртуоз с топката, може да направи всичко с нея, умело организира атаките на своя отбор, много се труди и работи и в дефензивен план, човек, който е сърцето и душата на отбора на Франция. Със своите лидерски качества той през годините се утвърдил като един от най-големите звезди в световния футбол. Като десен полузащитник бих поставил още една легенда на испанския футбол. Това е Андрес Иниеста, човек, който играе в средата на терена, умело се включва в атаките на своя отбор, изключителна повратливост, работоспособност, боравене с топката, импровизаторските самокачества са невероятни. Много често и бележа голове, включва се в втора позиция и е един от най-полезните играчи в испанския футбол в последните 10-15 години. В лявата страна на атаката бих поставил Тиенри Енри. Също е един изключителен футболист с невероятна техника, с невероятни реализаторски умения, човек, който е много труден за опазване, изключителна бързина и техника, много труден за всички свои противници. Той винаги е бил един от лидерите на френския национален отбор. На върха на атаката бих поставил Кристиано Роналдо, изключителен голмайстор. Човек, който е с огромно влияние в атаките на своите отбори. Той е лидера, той е душата, той е сърцето на португалския национален отбор. Завидно дълголетие в футбола, професионалист от всяка една гледна точка, човек, на който винаги може да се разчита. Не случайно негови са много рекорди в европейския и световния футбол по отбелязане голове.